Уважаеми зрители, както ви обещах, на гости ми е Галя Петрова. Здравей, Галя, добре дошла в Гласа на бизнеса. Здравей, добре заварила и благодаря за поканата. Галя е създател на дистрибуторска компания, която работи в хорека сектор. Впоследствие става консултант, който се грижи за цялостното изграждане, развитие на ресторантьорския бизнес. А след пандемията подхваща едно ново предизвикателство и създава бранда Ведра кафе. Точно така. Но аз ти предлагам ти да кажеш малко повече за себе си. Пътя ми започна с завършването на туризъм, за който не съм си мечтала, просто го избрах така като една от всичките възможности тогава. Докато учех това нещо, работех и в туризма, като започнах от заведенията, сервитьор пико, сервитьор управител. В годините чрез развитието на цялата тази дейност, много си мечтах да имам собствено заведение. Значи всъщност ти си много по-отдавна в ресторантьорския бизнес. Много по-отдавна, всичко тръгна заради покупката на едно яке и така и продължи много години и много якета се купиха. Но след толкова много опит, най-накрая имах възможност да сбъдна собствената си мечта, да имам собствено заведение. Бях поканена да отида в едно страдащо такова и с недобри резултати, с оговорката в момента е на червено, ела, ако изкараме нещо, ще делиме. И всъщност в рамките на, мисля, само 6 месеца бяха, ние успяхме да направим от едно квартално заведение един доста добре работещ ресторант. Който продължихме. Тоест след твоята намеса, то подобря значително оборотите си. Да, след общата ни той пое в цялостно нова посока от всичко, което съм виждала, че работи чрез моя опит и от местата, през които преминах и хора, и готвачи, и всичко. И всъщност много бързо се справихме там и много бързо се оцени това от клиентите, защото аз помня, че дори идваха хора от другия край на София в квартално заведение, при нас и то регулярно. Да. И... Коя година става това? Ами, горе-долу. Това става преди 16 години. Някъде, 16-17. Тя и София била по-малка. София беше по-малка, да. След това първо успешно заведение. Ние вече имахме идея за второ. Отворихме и второто заведение. Но мен така вече интересите ми бягаха в различна посока. Имах необходимост след толкова много години в обслужващия персонал, дори като съсобственик. Имах необходимост да правя малко по-широки и мащабни неща, въпреки че чисто финансово бяхме добре, т.е. успявахме да изкарваме пари, то не е лоши. Вие, когато сте имали заведенията, сте били не просто собственици на заведенията, но сте работили в тях. Да, от ден първи. Сервирах аз. Сервирах от първия ден. Мина доста време преди да си позволим да не сервирам. И въпреки всичко, през цялото време сме били много близо до клиентите, защото аз сервирах не само защото нямаше кой и можех, а защото цялата тази обратна връзка, как се приемат и промените, и какво имат нужда хората, беше изключително важна, за да може да се промени по правилния начин обекта и да заработи и да генерират тези печалби. То може би това много ти е помогнало, минайки по този път, да станеш след това консултант. Защото си преживяла различни етапи в едно заведение, нали, в иерархията му. Била си и сервитьор, и управител, и може би и други длъжности си вземала, или? Да, и пико. Оттам се започна. И пико, и заместник управител. Да, била съм в голями заведения с голями структури, известни, което всъщност много ми помогна, за да видя пък на по-различните нива, когато има пари и средства, за да се случи как се правят нещата. И далеч не всичките костваха средства. Тоест, да, тези неща успяхме да приложим много успешно преди да наберем своя собствен капитал, че да променим интериор, да станем по-приветливи и така. Mm-hmm. И след това ти взе решението да си създадеш дистрибуторска компания. Вероятно, защото си имала много контакти вече в ресторантьорския бизнес. Видяла си, че директно почваш да работиш с готови клиенти. Да, аз като се замисля, това е всъщност, което и сега тук от една година насам много помогна, но контактите, хората и взаимоотношенията, които изграждаме, всъщност са ключово за всеки един бизнес. Социалният капитал понякога е много по-важен от финансовия. Много обичам някой да говори за социален капитал. Само аз го споменавам. Ами, всичко се гради на това. Тоест, дали ще минеш някъде напред, дали винаги опираме до хора, винаги работим с хора и винаги правим нещата за хора. Няма как да съществуваме сами.
Абсолютно. Социални създания сме. От всякъде. Колко време го развиваш този бизнес като дистрибуторска компания? Дистрибуторската компания 12 или 13 години, ако не се лъжа. Много време. Изключително трудни, тежки години от ден първи, защото ние влязохме с дистрибуция на кафе, след това добавихме вода, чай, но влязохме на един пазар, за който нямахме абсолютно никаква представа, освен че знаехме, че имаме ентусиазъм и контакти. Да. Но нямахме представа как оперира като цяло. Пазара по заведенията, начина по който оперираше, беше чрез маркетингови бюджети готови. Идва дадена марка и казва, ние сега ще ви дадем 1000, 2000, 3000, 5000, нали, спрямо това, което те могат да реализират и вие ще работите само с нас. И от тук нататък нямаше голямо значение кой друг какво може да ти предложи, освен ако то не е по-висока сума. То, когато говорим за купуване на клиента, да, всякакви маркетингови инструменти са унищожени. Точно така. Какво значение има ти какво ще предложиш като качество, сервис и каквото и да било, като клиента вече е купен, заключен за някакъв период от време? Точно така беше. Въпреки всичко, ние успяхме чрез тези контакти да направим нашия брой клиенти, който да ни даде усещане, че бързо се случват нещата, да минаме напред в следващи стъпки за купуване на кафе машини, кафе на зърна. И дойде 2012, която при нас беше тотален фалит, т.е. кризата беше по-рано, но при нас тогава вече на това ниво до тогава достигна до съкращения на бюджети за кафе по офисите. А коя година стартирахте? 2008. Тоест 4 години развитие. 4 години усещане, че правим бизнес, че се случват нещата, че променяме пазара. И след 4 години един много хубав фалит, един изключително полезен фалит. Тогава си мислех, че е много болезнен, сега като се върна назад не е бил толкова болезнен. Но... Добре, извиня, че те прекъсвам. Ако не беше кризата, така, която започна 2008 година, вие сте започнали по време на криза бизнес да правите тогава, така трясно. Да. Обаче, ако не беше тази криза, според тебе, щяхте ли попаднете в статистиката до 5 години фалит? До голяма степен, може би, да, от гледна точка на това, че стандартният пазар, на който ние се опитвахме да правим нестандартни неща и на който загубихме пари поне 12-13 години, дали до 5 години не знам, но рано или късно щеше да ни доведе до там. Причината ние да не сме фалирали и следващите години, нали, да не съм приключила с тая дейност, беше моето силно желание да докажа, че може да се случи и че има шанс да се промени пазара и просто намирах начин и осигурях средствата да се продължава напред. Но реално бизнеса не беше печеливш дълги години по този начин. И после? После как го направихте печеливш? С нови действия? После с нови действия. После, като си задавал въпроса, да, ние пари не можем да им раздаваме, освен че не го считаме за редно, никога не сме имали тези финанси зад гърба си. И какво можем да им даваме, което да струва за тях повече от парите? Моите знания, т.е. как да върви този обект по-добре и целият този опит назад, който имам, как да помогнат те да го приложат, за да може всъщност те вместо да вземат едни пари еднократно на куп, да имат уменията да ги генерират малко повече всеки месец. В крайна сметка, техният бизнес не е да създадат заведение, на което да му плащат дистрибуторските компании да предлагат храни и напитки, ами те са в бизнеса с хора. Да, точно така. И трябва да се справят с този бизнес. А другото е вече добре дошло, нали, как се казва, ама не е в основата на бизнеса. Абсолютно е така. Така че твоята помощ, се предполагам, че е на ново заведение, била доста ценна. Предполагам, си помогнала на не един или два ресторанта да работят по-добре. На много помогнахме, на много заведения. За щастие този начин на работа, въпреки че ни доведе до голями финансови резултати, ни доведе до верни и лоялни клиенти. С някои от тях сме и до ден днешен над 13 години клиенти на пазар, на който, пак казвам, всяка година се преразпределят на ново финансите и спрямо тях и клиентите. Да. Така че благодарение на това пък се оказа, да, че сме създали все пак наше си малко ядро, на което можахме да се опреме няколко пъти и не веднъж. И в един момент явно това нещо наистина е струвало, защото започнахме да получаваме запитвания за по-голяма и по-мащабна помощ, изцяло в детайли, като помощ в развитието на един обект, не просто как да се продава повече кафе или кои са добрите индивидуални практики за тях спрямо тяхните клиенти. И така стартира всъщност консултантската дейност официално. Mm-hmm.
Тя към днешна дата актуална ли е? Към днешна дата не е актуална, не защото не съм търсена няколко пъти от пандемията насам, а защото всъщност работата е изключително много към всеки един обект, когато поемем такъв ангажимент, и това значи на този етап нашите неща пък да останат, които да, ти не можеш да намериш време за собственото си. Просто приоритетите са други вече. Съвсем нормално. И аз от доста време не влизам вече в чужди компании да им помагам. Консултирам ги, както се казва, давам рецепта и те трябва да намерят начин и екип, с който да реализират оздравителния процес. Защото аз да влеза в оздравителния процес, това означава вече аз да изоставам моите си бизнеси, моята си дейност, и няма логика, нали, да елиминирам дефицитите в някаква компания, за да отворя такива в собствената си. Няма смисъл. Абсолютно е така. А и истината е, че човек сам като премина през този процес, тогава вече е научен за мене. Абсолютно е така. Какво се случи с вас по време на пандемията, когато реално заведенията затворих? Говоря за началото на пандемията. Тя е актуална и към днешна дата, ама изненадващо дойде за всички. При мен, примерно, в рекламната агенция, ти знаеш, че аз имам дигитална рекламна агенция, може би за 2-3 седмици телефоните звъняха предимно, за да казват компаниите, че затварят, че сега не могат да продължат. При вас? При нас това, което се случи, беше автоматично спиране на оборота. Над 90% от клиентите бяха хотели, ресторанти, заведения, които всъщност март месец бяха затворени, и то за много дълъг период от време. И това, което се случи, просто ни се дръпна шалтер и ни останахме без оборот. Почти без оборот. Спряха ни тока. Спряха ни тока, буквално. Почти без оборот, защото част от клиентите ни работеха, т.е. с магазини за алкохол, кафе и цигари, но това беше изключително малък процент, много недостатъчен за каквото и да било функциониране, за плащане на разходи и за въртене на машината, защото когато това нещо спря и дълго време не беше ясно дали ще започне, как ще започне, при нас този етап с затварянето дойде малко по-късно, т.е. следващите 2-3 месеца започнаха да се обаждат клиенти да се теглим кафе машините, че не са се справили, да, че не могат повече. Да, какво да правят, да, тъй като не работят. Но когато един бизнес функционира и генерира приходи, той може да се ангажира и се ангажира обикновено с кредитни линии, да, с инвестиции, които да връща, с заеми. И това всичкото нещо се захранва, нали, от този оборот всеки месец, и има спокойствието, че може да направи тези стъпки. Това дърпане на шалтера ни остави нас не ни остави на нула, нас ни остави на хубавата сума минус малко над 200 000 лева. И нулев оборот, т.е. без клиенти, без продукти, без нищо. И т.е. две години ли вече сме в тази пандемия? Март месец, миналата година, година и половина. Година и половина, т.е. ти преди година и половина, след на повече от 10 години развитие на компанията, завършваш с минус 200 000 или малко повече и усмивка. Усмивка в тъмното, защото сте без ток. Да, усмивка в тъмното без ток. Ние имахме и много идеи, които бяха стартирани, и един бизнес проект, който чакаше всеки момент да тръгне. За щастие пандемията ни спаси от него, тъй като той беше високо бюджетен, осигурени средства, осигурени клиенти, но клиентите бяха хотели. Ужас. И за щастие, да, просто бяхме на крачка да направим една нова голяма инвестиция, т.е. можех много повече да се озова на минус. Да. Така че се озовахме пред това какво да правим, чисто нова посока за мислене. През много неща минахме, но първото смело решение, което взех, е да спрем да бъдем дистрибутори вече на чужди продукти, поради няколко причини. Една от тях беше така чисто видима и логистична. Транспорти не пътуваха, забавяха се, не изпълняваха време, дигаха цени. И с това нещо просто си дадох сметка, че нашите клиенти, дори и малко, няма да им е добре всеки път да получават продукт на различна цена, нали? Т.е. може да случи един-два пъти. Но до там, и исках от тази гледна точка да имам повече свобода и допълнително цялото знание, което бях натрупила за това как нещо може да се развие, вече
можех да го приложа за собствен продукт, исках, за да имам пълната свобода. Абсолютно пълната свобода, не да следвам някоя чужда линия. Искаш ли преди фалита да имаш собствен продукт? Или след това вече се... Исках преди фалита да имам собствен продукт. Имах много мисли в тая посока. Знаех, че това, което правим до известна степен не ни е толкова посоката или няма да доведе до тези резултати, които исках. Но нямах необходимостта, нали, да, този хубав шут отзад, да взема бързите действия и крачки. И всъщност това ни рестартира много бързо. Изключително бързо. Всъщност вашия фалит не е единичен случай. Те са хиляди. Хиляди са, не единичен случай, не знам, да, надявам се за някой да бъде полезно като споделяне, но истината е, че много, много наши близки, познати и клиенти се озоваха точно в същата ситуация. И държавата помогна ли? Защото аз оставам с впечатление от мас-медиите, че много са помогнали на всичките бизнеси, пък аз... Не познавам фалирали компании, които да им е помогнат. Това познавам доста фалирали компании вече. Ами не им помогна. Не им помогна. Голяма част от мерките бяха просто проформа. Категорично бяха забавени. След това дори някой да успееше да мине всичките им изисквания, дори да успее да ги мине, след това наобратно се чакаха с месеци средства и то изключително малък процент, че да останат те да функционират или да се задържат персонал, че да могат да отворят утре, ако им кажат работете. Не само това, държавата, за да ти подпомогне, имаше изисквания много сериозни, т.е. те да нямат абсолютно никакви задължения, което беше невъзможно. То може би, понеже се гледа на малкия бизнес като процент, който участва много малко в бруто вътрешния продукт на страната и няма смисъл да му се помага. Трябва да се спасяват големите компании, които формират големия процент от БВП, но в същото време пък защо наричаме малкия бизнес гръбнака на икономиката? След като е толкова незначителен и с такъв малък процент в формирането на този бруто вътрешен продукт. Ами защото никога не е бил незначителен, но винаги е бил драстично по-слаб от голямите корпоративни интереси, за да може да, той пък да се защитава до такава степен. Защото истината е, че целият този малък бизнес, той участва в създаването на цялата икономика, той участва дори в функционирането на тези корпорации като допълнителни услуги, продукти, участва в... аз не знам даже какъв е процента, но съм убедена, че е над 93-4, може би. На малък бизнес и среден. Със сигурност е над 80. Със сигурност е над 80. Тоест, говорим за изключително... А средният бизнес, той си е голям. Средните предприятия, те са значителни обороти. Малкият бизнес не е чак толкова малък, нали? Понеже по-скоро микропредприятията са малки, но малкият бизнес не е малък. Тук говорим съвсем спокойно, може едно предприятие да прави 10 милиона оборот на година и да си е малко предприятие. Вече средните предприятия, те са с и повече кадри, и повече оборот допустим, нали, като квалификация, като класификация, но със сигурност малкият бизнес е поне 80% от общия брой на компаниите в България, което означава, че ти дори да имаш един, двама наети или пет човека наети, при такъв мащаб на бизнес, както се казва, при тебе работи, не знам с каква точност, но много голяма част от активното население в страната, защото те дори са самонаети. Абсолютно, абсолютно. Както ти си самонаета, както аз съм самонаед в собствената си компания, в крайна сметка не е тежа на бюрото по труда и не получавам обезщетение от държавата дори по време на криза. Не са ми плащали обезщетение, защото намирам начини, нали, да се оправя, въпреки че агенцията също беше пред фалит. Докато всъщност точно големите компании избълваха всичките безработни, които са на високи, нали, с много добри осигуровки и които си получават, нали, едно чудесно обезщетение по 10 месеца. Не, че хората това са искали. Не вярвам някой специалист, експерт, добре платен, да си е мечтал да отиде на борсата. Но това се случи. Но това се случи така, абсолютно. Бяха много интересни времена, продължават да бъдат до голяма степен много непрогнозируеми, за да знаеш в каква посока да поемеш.
И заживяхме в нещо, което преди сме гледали само по филмите. Тоест, сценарии, които сме си коментирали само като фантастични, дали биха могли да се случат. Но истината е, че има много филми, дори които от сегашната реалност я преповтаря едно към едно. Абсолютно я преповтарят. Да. Добре, айде да отидем на новото ти начинание, Ведра кафе, да стане по-ведра обстановката. Как въобще след такова тежко падане? Ти си жена, борбена, ама все пак като паднеш боли. А ти доста години труд, потопява се една компания рязко за някакви седмици буквално. Как така остава при теб усмивката, силата, енергията, желанието да започнеш отново от нулата с нов продукт? Защото аз виждам млади хора, които първо начинание им предстои в живота и са много мързеливи, много апатични, много демотивирани, много отрицателно настроени към възможностите, които им предлагат държавата и Европа, защото те не са дървета и не са вкоренени. Тук могат да правят бизнес с цяла Европа, че и с цял свят. И въпреки това някакси не виждат възможностите, не смятат, че ги има. Някакси не са водещата страна. Точно това беше причината да напиша и книгата «Ти водиш», в която давам примери как хора, които са взели решението те да поемат управлението на тяхната лодка, как си управят живота. И ти определено си водещата в твоя живот. Ти си взимаш решенията, ти си носиш отговорностите и сега след един такъв фалит, който още ти тежи, предполагам. Още ми тежи, за щастие ми тежи наполовина, т.е. чисто финансово някак успях за година и половина, половината стари задължения да ги няма. Браво. Тежи ми наполовина, но тежи, не знам дали е точната дума, аз и на този съм много благодарна, защото направих нещо, което от години трябваше да предприема, просто ми даде така финалния тласък. Първо отидох и си избрах партньор, с който да работя и да си създам моята собствена марка кафе, която исках да предложа на сегашните ни работещи клиенти, но основната причина Ведра кафе да види бял свят и да оживее беше, че Ведра кафе е кафе за вкъщи. То е създадено основно за ритейл сектора. Продължаваме да обслужваме и към днешна дата клиенти, които са в ресторанти, хотели. Просто фокуса не е там до такава степен. Помагаме както можем, но за мен този бранш, за съжаление, ще страда и ще се възстановява още дълги години. Той все още не е и започнал да се възстановява, те първо още страда. Много хора ги е страх да се връщат в бранша. Ами няма как да е иначе. Сигурността е никаква, че ще имат и работа, че днеска ще работят, нали? Не по принцип какво ще им се случи като развитие и кариера, че днес ще работят или утре. Точно така, да. И работят неща, които въобще не са им при сърце, за да връщат кредити. Абсолютно. Които са изтеглили, за да развиват този бизнес, който кризата, пандемията го фалира и се води, че им е помогнато, но не им е помогнато. Кредитите си стоят и ще бъдат връщани. Абсолютно с е така. Цената на всичко, каквото там ще платят за тях. Добре, и сега Ведра кафе. Какво кафе е по-различно от кафетата? Защото на пазара има много кафе за ритейл сектор. Препълнено е и с кафета, и с много идеи, които са ми хрумвали. Това е първото нещо, което ми се е давало като обратна връзка и ми казват, добре, има толкова много продукти, ти защо реши, че можеш си направиш някакъв и че някой ще го ползва или въобще има смисъл да го има. С какво е по-различно? Ведра кафе, в него е вложено реално, това е и причината, на която аз съм много благодарна, то да има бързо добри резултати. В него е вложен целият опит 10 години назад, но най-вече и най-много е вложена добрата и хубава енергия, която искам да изпратя на хората по къщите и успяваме. Ти имаш много опит в самото кафе, защото ти имам това вече много опит над 10 години. И в самото кафе, и в начин на разработка и на продукти и на кафе в случая, и в много детално и отблизо гледане на този пазар на 12 години. Кое работи и кое не, какво се възприема от клиентите, какъв е вкуса на българите. Та Ведра кафе е занаятчийско кафе, т.е. това кафе какво значи занаятчийско? Правят го майстори, които над 20 години правят кафе, т.е. те са изключително добри в тази посока. Това сега крафт кафе ли? Да.
Крафт кафето е продукт, който е жив продукт много често. Задължително е лимитиран, задължително е в малки количества, защото просто ако говорим за голями количества, там вече не говорим за крафт продукт, там говорим, нали, за някакво по-индустриално производство. Защо не за може машини да се мащабира производството на крафт кафе? То може, но до някъде. Ведра кафе направихме с ведра кафе две линии кафе. Едното са блендове, това са нашите смеси, които ние подбирахме и тествахме няколко месеца на пазара. Беше много интересен момент, защото ние трябваше на нашите клиенти да предоставим продукт, с който те да работят. Беше ни свършил продукта, който имахме преди това, чуждия. Трябваше да им предоставим продукт, който, с който те да работят. Помня момента, в който те бяха притеснени, то не е малък период от време, защото ние колкото и добър техен партньор да бяхме, все пак бяхме дистрибутор, в случая вече станахме производител. И те не знаеха ние как ще се справим с продукта, какво ще предложим на крайния клиент, дали този клиент ще остане при тях, защото на тях им е жизнено важен, за да съществуват. И блендове, това са нашите смеси, които за щастие тогава в рамките на 3 месеца успяхме за 3 месеца да направим много добри смеси, като казвам много добри смеси, го казвам от днешна дата, защото и трите са много добре приети от пазара, като обратна връзка. Това е едната линия на ведра кафе и другата е specialty coffee-та. Това е висока оценка на Световната бариста асоциация, SCA, на конкретна партида, обикновено малка ферма, на конкретна партида, от която има произведено дадено количество. Без значение колко е, то обикновено са няколко стотин килограма или... Ого, то съвсем малко количество. Съвсем малко количество, без значение колко са, то е изчерпаемо. И реално ние правим тестове и подбираме такъв тип кафета, внасяме и на малки партиди абсолютно всяка седмица печеме. И блендовете, и спешалти кафета. Това поставя ли бизнеса в риск, че утре може да не може да направиш повече този вкус кафе, ако този малък производител не произведе такова кафе? Ти не си вързан с един производител, както и оценката не е на производителя, а е на партидата му. На конкретна партида, т.е. не се знае до година той как ще се справи. Да, той всъщност може пак да няма такова кафе дори да произведе. Да, и реално ние по този начин стигнахме до много такива кафета и имаме си наши любимци, нали, но те пак са лимитирани и са изчерпаеми. И продаваме част от тях и веднага след това внасяме. То голяма философия прането на кафе. Разбира се, като всичко. Абсолютно. Обаче аз според мен е крайния потребител, може би съдейки от себе си. Нали, то, аз говоря от собствената си карта, обикновено така се изразяваме и казваме крайния клиент, визирайки себе си. И вярвам, че щом аз съм така, поне 20% от хората са така, ама аз лично не разбирам от кафе и ако не ми разкажеш тази история или не знам тези детайли, как да разбера, че това кафе е толкова специално, така да се изкажа. Крафт кафе, толкова специално, такива подбрани сортове, такива миксове. Ясно е, че най-вероятно ще го опитам, ако те срещна някъде или твоя екип по време на BTL, на семплинг. Ама иначе... Така е. Този хубав старт на бизнеса с този минус, за който споменах, ни постави в позиция да не сме с голямите рекламни бюджети, разбира се, напред, така че да кажем на света всички тези предимства. Но тук ще се върна на тази тема, с която ние зачекнахме с теб, но и по принцип сме разговаряли за нея, взаимоотношенията между хората и всичко, което си изградил. Оказа се, че стандартно знаем на един продукт и то не в криза, му трябва много дълго време и един естествен цикъл и път, който да измине, за да бъде малко повече разпознаваем или да има даден успех някакъв. Тук не се получи точно така и то в криза, и то за сравнително скъпи продукти. От гледна точка на това, че оказа се, че целият опит, но не само опита, а хората и контактите, на които си правил добро и нещата, които се случвали, бяха готови да ни помагат. И то хора, дори които страдаха в момента, самите техни бизнеси не бяха добре. Те също бяха в процес на търсене на нови възможности, но отново казвам, нали, до човека, т.е. човек с човек работи, дори и да смени дейност, така се получи. И цялата тази помощ всъщност изгради един много бърз старт на ведра кафе. Галя, ние с теб може да си говорим доста време, но нашето предаване към своя край. И ти понеже рекламираш
позиционираш това кафе като кафе за вкъщи, за споделяне, за приятелство. Другото кафе, не е ли така? Или твоето кафе е така, защото ти си ведра и респективно ти лесно създаваш приятелства? Лесно създавам приятелства, но за това лесно създаване на приятелства всъщност седи нещо, което ми се ще, ако някой може да си вземе едно изречение, да си вземе това от предаването, че всъщност без значение какво правим, дали е предприемачество, дали е кафе, дали е нещо друго, дали сме някъде на някаква позиция работна, основното нещо, от което трябва да стартираме, е нашата лична отговорност. И във връзка с предприемачите, които с теб си говорихме, които не правят своите стъпки, това, което аз забелязвам, че нещата започват да се случват, когато човек носи отговорност. Когато приеме, че всичко, което му се случва и което не му се случва, зависи от него. Когато приеме, че всичко, което е създал в своето обкръжение, зависи от него. И тогава някакси, когато е готов да отговаря за тези неща, се подреждат всички карти. Така че, ако има някъде откъдето да тръгнат тези хора, това е тази лична отговорност, защото всеки един от нас се опитва да прави дадени неща. Ясно е, че ние се предадеме, ще продължиме напред всички, но на пазара, на бизнеса и с отговорността, това е нещо, което с години напред ще се е успех, който го имплементира в дейността си, защото много често не можеш да намериш кой ти свърши работа. Абсолютно е така, ама тук в такъв случай може би темата за личностно израстване, която към днешна дата е много забавна и е свързана с разни хора, нали, които се опитват да развиват такъв тип дейност, ама тя реално си е пряко свързана с успеха. Пряко свързана е с успеха, абсолютно. Един човек, какъвто е в личен план, това всичкото му е пренесено в бизнеса, гарантирам го. Гледала съм го, наблюдавала съм го и при себе си. И причината тук нещата, нали, да се получат е просто защото най-лесно ми беше да кажа, аз не отговарям за тези задължения и неща, които съм натрупала, просто правя нова компания. Но не е така. Тоест, когато осъзнах, без да имам, нали, вътрешната съпротива, че всичко това си е моя отговорност и реших да си я поема както мога, на малки порции, по-малко във времето, тогава всъщност започнаха да се случват правилно нещата и много бързо. Ами добре, значи от другия месец, като си изпиеме кафето в офиса и ние почваме да пиеме ведра кафе, пък аз в консултантския бизнес, макар и че е за вкъщи, при мен всички хора се чувстват като у дома си, да се надявам, нали, че ще доведе до още по-ведра обстановка и добри нови запознанства. Със сигурност. Сега ти обеща да дадеш награди на нашите зрители, което ще бъде кафе и виждам, че си приготвила захар с канела. Това пак твой продукт ли е? Да, захар с канела, истинска канела и с ванилия, които са изключително ароматни. Това кафява захар ли? Не, бяла кристална захар. Тя от канелата е станала такъв цвят. От канелата е такъв цвят, защото е абсолютно естествено и дори когато тя е насипна захар, много е подходяща и за сладкиши. И дори когато се сложи в купичка, ароматизира цялата стая. И канелата, и ванилия. И подаръците, които съм решила да направя, ти ще кажеш какви са условията, но са точно от нашите най-специални кафета, изчерпаеми, защото аз много обичам да давам подаръци. Това е начинът, по който стартирахме и да радвам хората. Трима ще получат по една кутия с едно специално кафе, три различни кафета ще ги подбера и една захар с канела от нас. Добре, това е страхотно, уважаеми зрители. Коментирайте под това видео, задавайте въпроси към Галя. Ако любопитството ви е голямо, тя наистина има много голям опит в ресторантьорския бизнес. Имали сме, с тебе се познаваме от отдавна и точно поради тази причина сме имали и съвместни проекти, в които ние сме се намесвали като рекламна агенция в дигиталния маркетинг. Така че задавайте въпроси, вярвам, че ще ви бъдат полезни нейните отговори. Когато коментиращите под видеото станат над 50, на случайен принцип ще изтегля трима, които да получат подаръците от Галя. А най-интересните въпроси ще поканим Галя отново, за да даде отговор на тях. Вярвам, че ще бъде много интересно, когато се натрупат любопитство, когато се насъбере така много доза любопитство, интересни въпроси, да дойдеш и вече да говорим като в конкретика, като отговори на тези въпроси, които ще ти зададат хората. Вярвам, че има много хора в ресторантьорския бизнес, които
някакви неща ги интересуват и може би сега ще ги зададат към теб като въпроси. И следващия път ти предлагам, когато ми гостуваш, това да бъде в тази посока. Не ведра кафе, а вече конкретика да отговорим на въпросите на публиката. С най-голямо удоволствие. Аз благодаря от сърце за поканата и ще оставя ведрото настроение тук, но то си присъстваше и преди да дойда, така че ведра кафе винаги си намира хората. Добре, благодаря ти, аз, че ми гостува. Благодаря.